Окей, здравейте! Има ли някой мръкли, който да пише днес? Аз запитам де. Казвайте де. Някой доброволец. Всички са много приятно разсеяни. Е, не, те може би, защото нали, вчера разправих, че ако не е, нали, кошката от вчера е Йоана, която бъркам беше, нали? Значи викам, ако не е Йоана, значи остава да е Лина. Те си гледа така тихо в компютъра. Вчера пък беше следващия миракли, който бях казал за вчера. Той седна тук отпред, такъв се посмихва чаровно. Другите му учат така, викат да взема си разменя мнението. Казвай се, някой има ли мрак? Вижте колко съм добро намерен. Първи път, втори път. Само гледай да не ми докараш инфаркт. А, дано. Че един, че ако взема да припадкам тук, да умра, отиде. Хубаво, Джеси. Окей, отваряй сега тогава, когато ни трябва Playlist с Home Folder. Еми, ако си я харесаш. Добре, така. Значи, какво имаме да правим? Нещата от вчера ги подкарахме, те държи заха да работят, което е много хубаво. Тук изниква обаче един интересен казус. Трябва да седем да си направим нещо като текстов редактор, да можем да си пишем някакъв код. Би било много хубаво, мисля. Така че, да си захващаме сериозно за работа. Тъй. Окей. Джеси, създай един basic HTML документ, аз ще си пена вода. Basic HTML документ. Прост HTML документ. HTML head body. Това като да слипи, много яко. Окей, после си подреди кода. По-добре късно, отколкото никога. Джеси, дори в думата лекчер обърка. Лектуре, не лекторе. Когато някой от нас е бил на фронт 2. Дай за български. Така ли? Едно с ново. Може изобщо да не го мислите, защото така или иначе, в случая... Джеси, направо го разкарай това ланка лабала. Сега, тук те благодаря на Георги за тази забележка, наистина беше добра идея. Само, че така или иначе, това е курс по PHP. Ако седим да ги учим, тук те не ще има, отиде. Чакайте първо да ги научим да пишат цикли и другите неща на PHP, а после ще ги учим на HTML. Намисли си да, тук и другите неща, Джеси. Head, title, meta, работи, всичко на место. Така.
Добре, бойто да е така. Сега какво искам тук? Искам да направиш една форма вътре, в боди. Така. Която ще бъде някакъв текст да пишем. Вътре трябва да можем да пишем текст. Какво беше тук? Метод. Обикновено сме get, обаче кога използваме get? Get използваме, когато правим някаква търсачка или искаме нещо да не да бъдат видими в URL. Ние тук ще пишем някакъв текст, който не му е работа да се визуализира горе в URL-а. Значи бъде пост. Така, създай сега другите необходими неща. Ще пишем дълъг текст, значи ни трябва какво поле? Текст аре, да. Значи крайно време си припомниш. Така. Какво друго е необходимо да имаме? Заглавието на текста и титъл. Не заглавие. Параграф. Какъв параграф, бъде си? Ние ще получаваме данни от формата. Какво трябва да имаме на текста ред? Name. Да, така ли ще го правим name или ще правим долу с... Давай, пиши име на текста ред. HTML код. Да се казва HTML код. Така. Супер. Така. Окей. Създай сега един бутон, който изпраща формата. Говоря за формата. И друга форма нямаме. Ами ти вътре в текста ред не можеш да пишеш код. Да. Какво беше? Е, така става, когато някой не знае, че ти е имел. Няма шел отзади. Вели, че трябва не им не. Сент просто пише. Тей. А, да, затвори го. Напредък голям. Form method post, text area, input type submit. Окей, хубаво. Искам сега да отидем горе. Инклудни нашия файл. Дай наляво. Така. Най-отгоре искам на първи ред да отидем. Отваряме PHP. И кудваме нашия файл, който се казва Functions General. Include. Така, скобки. Не, Джеси, тотално се умотваш пак. Стига с тоя шиба на autocomplete. Името на файла ти е function general, ти виж какво написа. Без autocomplete, молява. Докарват ми и фарк. С general. Точка PHP. Пусни го после. Не знам. Ти си на компютъра, ти трябва да знаеш къде какво има. Тя беше по-притеснена от тебе. Ти си толкова притеснена. Сега ще се притесна само една секунда. Оле. Какво правим? Какво пише там, Джези? Какво означава това нещо? Да. Виж на втори ред. Какво си писала? Кода ти, Джеси, кода ти.
Какво пише там? На втория ред. Какво е забравила Джеси тук? Това е низ Джеси. Пускай. Да. Искам сега Сен да ти да мине нов ред. Ами аз не знам как ще го направиш без бъра. Джеси! Как се пише бъра? Да се надяваме за следващия път да си вземеш пулка и за това. Ай, давай. Така. Окей, дай сега един бутон за ресетване на формата. Който да излиза преди този за изпращане. Супер. Така, имаме си една проста форма, имаме един текст area поле, другите неща също го е добре. Рефреш. Супер. Така, какво имаме сега тук? Имаме си го това нещо, обаче ние искаме да си изпращаме някакви данни, за да можем да работим с тях. Добре, как ще решим този проблем? Добре, така. Първо нека да си изкараме съобщението, което сме си изпратили горе, да го изведем на екрана. Как ще го направим това нещо? Първо дайте да видим какво има в пост. Дай най-отгоре, Джеси. Ей, тук е, на трети ред мини. Така, още едно ред дай. Сега тук искаме да използваме нашата функция, която бяхме дефинирали вчера, която се казваше preprint. Извикай preprint, за да ни покажеш данните, които сме изпратили. Без ехо. Препринт няма ехо. Те? Не знам, ти трябва да знаеш. Къде са информацията от нашите данни, които сме изпратили? Ами дай тога. Нещо да забраш? Не. Ами. Имате ли функция, имате скоби. И не знам защо имате гадния навик да слагате спейс тук, като спейс няма. Тей, пусни. Ето виждате масивания празен. Няма напиши нещо. Пускай. Добре, така. Първата ни работа обаче, тук искаме да разкараме всичките спейсове от страни, които ги имаш от началото и края. Мини на трети ред. Така. Дай нов ред. Така. Долу пост имаш. Хубаво. Обаче вътре имаш едно поле, което се казва как? HTML код. На него трябва да махнем празните полета, празните спейсове от ляво и от дясно. Как ставаш това? Ами вчера го таковахме. Що не ги научиш ти от вчера нещата? Коя беше функцията? Трим. Така няма да стане само така, Джеси. Искам да си обработиш променливата. Къде, как се казва променливата ти? Там, където е кода ти, HTML кода. Ага. Ай, пиши тогава. Не. Не, там изобщо нямаш такова нещо за момент. Как
Какво е долар пост? Глобална... Какъв тип е? Число ли е? Буква ли е? Масив бе, хора, масив. Що е масив, Джеси, какви неща трябва там? А така, вътре трябва да напиши сега като низ това, което е от формата. Как се кажеш полето ти? Аха. Това е равно на... Не там, Джеси. Отвънка. Равно на тримна и това, което е в дясно. В ляво. Джеси, имаме точка за запетайка след всеки оператор. Въпросът имаме ли точка за запетайка, не трябва да се чува. Имаме обаче ни скоби, които пак гедеш. Имаш ли функция, имаш скоби, трим. Скоба. Затваряш скобата отзаде. Моля ви, не ме питайте за точка за запетайка има ли. Точка за запетайка има ти навсякъде. Няма си точка за запетайка, само след кадрова скоба. Клик. Така. Сега видя ли какво стана? Добре. Ние сега обаче искаме да направим това, което правихме вчера. Искаме това, което сме изпратили да се показва долу в текста ред. Как да го направим? Как да го направим това нещо? Долу в текста ред се показва това, което сме написали, което сме изпратили. Вчера го правихме, Джеси. Точно така. Вътре ще пишем един PHP код. Давай. Тъй, какво ще пишем вътре? Трябва да изплюш това, което е изпратено. Къде се намира това, което е изпратено? Мерси. Ще има и втора серия. Да. Кое? Еми, не си сигурна. В смисъл на човека, който отпре, трябва да взема решение. Дай точка за запетайка отзад. Не просто някой да пише какво аз диктувам. Там не е място на точката за запетайката. Точно така. Пусни го сега да видим дали работи. Ето го. Така. Добре, я го изпрати пак. Как не се изпращате? Изпращате се. Така. Добре. Така. Окей. Напиши вътре обаче някакъв друг код. Искам вътре да пишеш HTML код. Е там в полето долу. Да. Да, някакъв HTML, например, да удебелиш някакво букви. Удебели 2-3 букви. С HTML, Джеси. Как се удебелява? С кой так? Б. Не, няма да си го правиш там, ще си го направиш, където казахме. Вътре в текста лета ще пишеш код. Да, представи си. Аз сега го затворя отзаде. Джеси, инфаркт. Ага. Да отиш при Йоско да научи най-накрая. Това за кого направи сега? Send day. Еми, как ще сейфаш в браузъра? Защо става така, Джеси? Защото си оставила спейсове и други такива неща.
Така, добре. Това там удебелено ли е SD? Така, хубаво. Какво правим сега, ако искаме този текст обаче да не бъде удебелен? Ако искаме да направим така, че тези тагове да ни работят. Какво може да направим? Да ги скепнем. Как ще ги скепнем? С кое? Как ще ги скепнем? Скеп. Ще натискаме скеп бутона. Как ще ги скепнем? А, така. По-добрият вариант HTML Special Charts. Така. Какво правим сега, Джеси? Там ли ще го пишем? Горе, горе, горе. На нов ред, на пети ред. Същата история, която съм писал на четвъртия, само че... Копирай четвърти ред. Първо кода ти пак е неподреден. Вместо trim ще пишем HTML Special Charts. За какво беше HTML Special Charts? Преобразува ви специалните символи в техните HTML Entities. За разлика от HTML Entities функцията, каква беше разликата? Че HTML Entities преобразува всички, пък Special Charts само специалните символи. Пускай. Сега вече кода ни се показват както сме го изпратили. Ние го ескейпваме. Добре. Джеси, направи едно текстово поле input type text, в което ще си пишеш името. Да. Пише го my name или нещо такова. Да не вземе някой да мисля, че всички трябва да следващите имел долна черта. My name. My долна черта name. Така. Искам вътре същата история да бъде както с текста ред. Стоеността му, която е изпратена, да се показва при него. Mm-hmm. Точно там ли, Джеси? В кой атрибут? Кой атрибут задава стоеността на импута? Не е въпроса къде. Питам кой атрибут. Подредбата няма значение. Кой атрибут се задаваше стоеност? Как е стоеност на английски, Джеси? Еми. Аха! Джеси ще прати на уроци по-английски. Турския го знаеш, ама английския хич. Давай. Отваряй това. Отваряй PHP вътре и почвай. Вътре. И не ми казвай какво да пишеш, защото го имаш написано на 18-ти ред. Не, не можеш да го копираш. Стоеността, която си изпратил за името си, да се показва там. Хора, докато не съм забрал, Джеси, докато кълве по клавиатурата, се разберем за междинния ви изпит. Междинния ви изпит по PHP ще бъде на 20 юни. Окей? Okay? Запишете си го. По база данни ще ви бъде на 11 юли. Юни е междинния изпит по това. 20.06 междинен изпит PHP. 11.07 междинен изпит бази данни. Оттам имате 40 часа практика. Окей, финален штам толкова скъти.
финалният ви спич ще бъде на 16.08.2016. Final exam. Така. Да няма някой приятно разсеян. Така. Сега. Ами ако не гръмня. Я не знам, ти отговаряш. Какво случи? Кое ти за всеки път? Служа. Не, не как вам се правил. Поснил си я. Джеси, ако не искаш да ти излиза това нещо, е много по-лесно, ти искаш бутона Send. Това ти предупреждение, което ти каже, че се опитваш да изпрати формата отново. Просто натисни Send. Ето, няма го проблема. Излиза си. Като му дадеш F5, както правиш ти, той изпраща същите данни. А така изпраща нови данни. Какво става? Защо имаш там нотейс? Именно. Празно е, няма го. Какво трябваше да направим там, за да го решим този проблем? Да проверим дали изобщо го има. Как да проверим дали изобщо го има? Вътре, преди ехото, ще направиш проверка дали го има. If is set. Ей, така го копира обаче. Така. Ако вземеш да сложиш къдрави скоби, направо ще обичам. След затварящото на ифа. Ей, там. Преди ехото. Там. Затвори после от заре. Тоест, е тази затваряща къдрава скоба трябва да отиде след ехото. Така? Да. Ами цялото, зад цялото е. Това е тялото. Наляво, ляво, е там. Пускай. Така. Тей. Дай му сент. Тей. Я напиши сега нещо друго. Да. Защо ти го изкарва така, Джеси? Защото това, което си написала вътре, то ти го изкарва буквално горе. Затова напиши там бла, бла, бла. Пусни. Йее! То работи. Така, какво правим сега? Искам, Джеси, вътре да напишеш името си в кавички. В полето бла-бла, където пиши. Искам да си напишеш името в кавички. Ама някак дай първо в апострофи. Дай първо в апострофи. С апострофия виждате. Я дай сега сент. То даже и работи. Съгласни? Искам сега Джеси да се напише с кавички. Не станаха много неща. Ай, пусни го сега.
Шок! Името ти го няма. Има бък. Не, бък. Що го няма? Буквално и не буквално беше за PHP-то. Не е това. Петя отзаде предложи да използваме специални символи да скепнем. Напиши HTML Special Charge, защото тя смята, че това ще помогне. Не е там, Джеси. В ляво се върни. Горе. Неориентирана си в ляво, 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 най-вляво. Най-вляво. Дай е горе. Намали си го то шрифт, ако не виждаш. Ей, това трябва да направиш, което направи на пети ред, да го копираш също, само че да бъде за my name. Джеси, що не пробваш да задариш шрифт и да дадеш строка надолу? Не така, бе, дете. Кликни отпред на пети ред. Кликни е тука, бе. Остави го, заби го, заби го, заби го. Кликни е тука с мишката. Дай Shift и стрелка надолу. Толкова е сложно. Елементарни неща по текстова работка. Ctrl C, Ctrl V. Вече за следващия курс лавам в машинопис, който не може да пише на компютър, изобщо не го ща. My name. Връщай се вляво. Ей, тук е на 6 ред. Така. Какво правим? Изчезна от всякъде. Изчезна от всякъде, ахе. Тя и горе няма ли пани. Я напиши пак. Сега излезе. Така, на какво се дължиш този проблем? Разбрахте ли изобщо? Не, не ли? Два пъти кавички в value. Джеси, дай си... Ей, тук е и това. Изследване на елемента. Баш там ли бе? Върху него дай. Десен бутон. Така. Виждате ли какво пише? Велю, Джеси, вътре има кавички в кавичките. Груп проблем. Ни не върши работа. Какво правим? В случая тук те ще ми свърши работа, защото това е HTML. И с HTML Special Charts сме го фиксаме този проблем. Защото това не са истински кавички, това са техните HTML entities значения, така че става. Обаче, ако това беше вътре в това, ако това беше вътре в JavaScript, ще да умре. Разберете ли? Ей, сега ще го покажем в JavaScript. Джеси, дай отвори някакъв скрипт, да пишем. Така. Надолу, надолу, надолу. Ей, тук е преди затварящото body. Преди затварящото body, нов ред. Отвори скрипт и напиши alert на е това, което ти е в my name. Искам да алертниш с JavaScript. Ех, това е фронт едно. Скрипт. Така. Нами, например, го затвори. Така. Окей, сега вътре. Пишем alert. Вместо е там на 26-ти ред, къде беше? На 26-ти ред. Алерт. Скоба. Скоба, не спейс. Така. Вътре кавички. Така. Тъй. И там трябва да извикаш това, което ти е твоята променлива от PHP-то. Да. Извикай.
Така ще стане ли според тебе само? Трябва да вкараш PHP-то да я изплюи. Е, това е едно от най-трудните неща, които ще ви се наложи да правите. В принцип, когато ви се наложи да вмъквате PHP в JavaScript, в нещо си друго. На мен ми се е случвало веднъж да вмъквам 4 нива. PHP в JavaScript, в някакво друго PHP, в друг JavaScript, просто беше... Трябваше да карам PHP да напише JavaScript код, който да генерира какво беше още. Тъй, точка и запитайка. Не там. Не там. Ами къде? Джеси, преди кавичките. Ако се научите, когато си отворите нещо, го затваряте, ще ми спестите много нерви на мен и много проблеми на вас. Точка и запитайка е тук. Моля ви, научете се. Отворите ли нещо, затворете го. И друга точка и запитайка отзаде. Това вече е от JavaScript точка и запитая. Пусни го сега. Значи, като съм седнала и там и аз трябва да друг кръв пише, всичко виждам. Обаче, аз като го пише, никога не... Ей, сега ще сменя. Тъй, какво става? Виждате ли какво става? Я дай пак. Дай му рефреш. Вижте внимателно какво изкарва на екрана. Изкарва ви колот, Jesse колот. Виждате ли го? Виждате ли? Изкарва ви го колот. Това е HTML ентитиса. А на нас това не трябва. Не искаме кавички. Истински кавички искаме, а не колот. Така че това не ни върши работа. Какво правим? Jesse, върни се на кода си. Дай нагоре. Точно на slashes. Затова ви го дах този пример. 6 тирет. Вместо HTML special charts пишеш add slashes. Какво бяха add slashes? Слага обратни наклонни черти. Какво правят обратните наклонни черти? Escape-ват. Add slashes. Той ти го подсказва. Най-накрая ти го подсказва и ти да не го използваш. Ами карам ти се. Ами карам ти се. Когато трябва да го използваш, не го използваш. Когато не трябва да го използваш, ай пускай. Защото не си дала окей. Yeah! Тук вече го изписва като хората, обаче пък горе имаме проблем. Сега къде ни е проблема? Обърнете внимание къде ни е проблема. Ние задолу го направихме проблема за това, обаче тук още стои. Кога правим? Не, не е проблем в наклоните. Е, тук тъй трябва да бъде с е това, което беше HTML, HTML Special Charts. Докато долу за JavaScript ти трябва да бъде с add slashes. Ами тогава или трябва да се правим копия на променливата, или пък да го обърнем на обратно. Обратната. Еми, не знам, сега ще видим. Дай си кода. Ела тука. Така, върни го сега, той аз слаш го умъхни. Така, напиши го пак да бъде с това там, което беше ще имал Special Charts. Special Charts. Charts. Така, дай надолу. Така, надолу, надолу, надолу. Така, ето е тук тъй момент, сега преди ехото да го извикаш. След ехото, извиняй, ето е тук тъй. Трябва да го извикаме. Коя беше функцията, която написа преди малко, Jesse? А, давай. Add. Slashes. S. А, така. Не там. Пускай. Тъй. Тук пак е с колот. Какво правим? Не е проблема в горе. Проблема е, че не случайно ти го дах да го пишеш така, защото искам да използваш функцията, която е обратна на HTML Special Charts. Коя беше функцията обратно на HTML Special Charts? Точно така, HTML Special Charts, долна черта, decode. Ако не знаеш как се пише, питай Google.
Тоест, ей тук, след тази слашес, ей там кликни. Ей тук. Тън-тън-тън-тън-тън. Примести маркерната, така, ако обичаш. А, така, давай сега. Ще извикаме сега друга функция. Викаме функция в функция в функция. Малко звучи като матрешка, ама така се прави. Освен ако не искате го пишете на 3-4 реда. Нет, слаши с Джеси. HTML Special Charts, долна черта, Decode. Ако не го знаеш как се пише, питай Google. Не мога да си обясня, защо не използвате Google. И на изпита ви, да, но ползвате всичко и ви не го ползвате. Питайте Google, бе, той знае всичко. Питай Google, Джеси. Кът не знаете лекциите, ще питате Google. Да, така пък ще го намери. Special Charts. Special Charts. Декод. Ага. Ей, това е. Копирай. Ей, мислете с дъжка чук. Копирай го, залепи там. Ами, що нямаш навика? Да, защото си се улява с долните черти. Махни тази долна черта и дай скоба. Така ще работи ли, Джеси? Не. Още една скоба, че трябва да скоба слагай там и не задай въпроси. Точно там е, пускай. Джеси го изписва като хората и тук като хората и викам всички едно бурно не, накрая. Супер. Правим. Имаме вече това нещо. Имаме друго нещо. Хубаво. Аз искам обаче следното нещо. Искам още една текстарея. Кое? Искате почивка? Няма, не давам. Почивка, за който се научи да пише PHP. Който не се научи PHP, никаква почивка. До гроб PHP. След тая текстарея, копирай направо целият този код. Само името ще смениш. Джеси, какво направи? Какво направи? Ctrl-Z. Да, с това влачени. Копирай. Моля ви, научете се да селектирате с Shift. Не е толкова болезнено. Кликни на 19-ти ред. Така, и натискам Shift. Стрелка надолу. Е, така направи ли? Давай. Дай пак. Така. Пак. Да. Готово. С тази шиба на мишка да не съм въведял повече. Давай там. Смени името на полето. Е там, където пише HTML код, да пише plain text. Plain text. In. Plain. Долна черта текст. Пускай го. Тъй. Виждате, че в момента в новото ни поле, новата текстария за нормален текст, си изкарваме пак същото нещо. Искам сега така да го променя, че тук тъй да не ми изкарва никакви такива неща. Какво правим? Откъде не ги вари? Това е което си изписала горе. Ти горе го написа с PHP код и го показваш тук тъй както трябва да се визуализира. Обаче тук тъй трябва да го покажем това поле да бъде без никакви други такива неща. Трябва да ги махнем изобщо. Как ще ги махнем? В долното поле. С стрим няма се махнем. Не, ако ги изтрием. Е, ако ги изтрием, пак няма стане. Изтри ги. Отдолу. Горното взема данните от... долното взема данните от горното и като го пуснеш, какво ще стане? Пусни го със сент. Ага. Така че, какво правим сега? Тъй, как го махаме това нещо? Разбирате ли какъв проблема? Да, имаш една... Да, само че това не е PHP код, трябва да махнем HTML кода. Има PHP код в HTML.
Не разбрах. Да, е, какво за него? Искате го махнете? Знам, че от него идва дед, не това е целта ми. Искам там да ми го изписва същото, което е, само че без таговете. Искам да махнете само HTML таговете, друго не искам. Коя беше функцията? Лекциите от вчера, хора. Strip tags. Джеси на 23-ти ред. Strip tags. Ей, тука. СТР. Ето го. А, така е стри. Давай, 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 давай. Хора, защо не четете лекциите? За понеделник да ги знаете лекциите на Изус. Хилете са ви, хилете са, ще видите накрая. Аз ще смея на финалния изпит. Що се стои, Джеси? Пусни го, сент. Ето ги там са. Стоят си като тагове даже. Е, какво правим? Проблема не е горе, проблема е долу, що стоят. Аз загоре ги искам да си излязат хубаво, обаче ме интересува за долу положението. Не сме ги деколднали. Значи това, което го написам преди малко за декод, трябваше да го напиши тук е вътре. HTML Special Charts Decode. Его долу. Давай, оправи се. Тей, какво забрай? Къде? Давай. Пускай. Ето, виждате, сега долният текст тук е без подобни неща. Така, хубаво. Джеси, искам сега да изпратиш пак това, да бъдеш сент. Така, хубаво, добре. Хубаво, щом трябва, щом работи, това е най-важното. Добре. Аз обаче искам още нещо, така нещо не ме устроява. Искам едно поле, което да бъде за JavaScript кода. Значи, е това, което си го писала надолу, искам да копираш и това Джеси. Отгоре. Не, не, не оттам. Копирай го като код. Отвори си кода долу. Това тук. Така, намери там, където ти е текстовото поле. Ей, това тук го копирай, той е ред. И моля те не с мишката. Айде, тогава Ctrl Z и го оправи. Джеси, същия път уроци вкъщи как се пише на клавиатура. Защо копираш сега това, като трябваше копираш импута? Да, сега съм виждан, че съм объркал реда. Не, Андал, копирай. Само един ред ни трябва, Джеси, само импута. Копирай. Залепи го не отдолу на 25. Да, надолу. Така. Ей, това сега там, където пише my name, искам да пише my JS name. JS до черта name. Така. Неговата стойност искам да е, ето е това, което се писа на 31-ви ред. Просто го копирай. Ще стане ясно. Къд гръмни. Дай малко зум аут, така се объркваш там, къде се намираш. Дай зум аут. Разбираш къде трябва да пиши сега? Ей, там. Да. Тук те, ако използваш Shift, пак ще ти е много по-лесно. Скобата махни.
Там е добре, надясно дай. Махни скобата и там. А, така, пусни си я. Тъй. Защо сега долу се появяват така? Защото трябва освен това нещо да използваш и HTML Special Charts. Дай сега кода си. Така. HTML Special Charts Decode. Дай насам, насам, насам. Правилно е, не го бутай. Да. Също с окей, дай го направим на JS, ако искаш като дяно променлива, за да не се объркваш. MyJS ни. Тей. Ай, дай. А, така. Какво правим? Така. Дай отпред сега след, преди аз слашес. Да. Дай. Вече се обърках аз. Заби го, направи го на текст ария, да не си губим времето. Направи го на текст ария. Да не е input type текст, ами да бъде текст ария, за да не си играем да ескейпвам и тия кавички постоянно. 3. Точно така. От там махни и name и type. Да. Махни space от там. Space-а. Е, това велю така. Там нещата са окей. Почти. Добре ли, махни го? Уху. Да, по-малко да е там. Така. Сега, разкарай тия кавички. Е, тая кавичка махни от тук. Тей, дай насам. Насам, насам, насам. Охо! Разкара го и това, Вилю. Така не виж какво триш обаче. Ден съм. Така. Сега тук тъй, още един път насам. Изтри още един път. Дай сега по-голямо. За да засвърши и това. Пускай. Пускай. Ай! Текстаре, ти нещо се умута, я си дай кода. Текстаре, name. Затвори PHP. Написал си ехо, затворено ти е PHP-то. А, къде е проблема, Джеси? Не там. Имаш и space преди наклонната черта. Затова не ти работиш. Научи се най-накрая как се затварят тия тагове. Готова бе, пускай. Така. Добре, сега напиши тук тъй Джеси с кавичките. Тъй, дай му сент. Така. Така. Виждате как изглежда. Те ни трябва да се махате така, как трябва да бъдат. Защото това е кода, който ти е за JavaScript. Това е правилно. Така трябва да бъде. Дай пак сент. Ай! Дай още. Искате ли още? Защо се получи това нещо? И тя се казваше? Еми, не знам. Пиша го в лекциите, ви трябва да го знаете. Да. Какво нещо? Я се върни насам. Тук те снаха твърде много неща, ама няма как. Тук трябва да дадем и това. Ага. Една функция във функцията и последна втори. Така, Джеси, за да не ти стават такива объркани неща. Дай да го фиксим това, защото ми става лошо. Станаха функция във функцията. Дай нагоре. Дай нагоре, моля те, дай вляво. Така, my name. Имаш my name тук написан. Така, дай да се направим една нова променлива, да не се мъчим повече.
Една нова променлива, например, която се казва MyJS Name. Ако използваш сега стрелки, че ще си вече там. Ей, че сложно. Нова променлива с име MyJS Name. Така. Първо я дай не на 6-ти ред. Размени местата на 6-ти 7-ти ред. Ех, Боже. Така. Сега, тя на какво трябва да бъде равна? Дай си надолу тия неща, които ги писа. Така. Ad slashes имаме тук. Така. HTML decodes. Така. Значи, сега HTML special част за код, тук вече няма да го имаме, окей? Okay? Защо няма го имаме? Защото го имаме вече горе. Така, махни го сега тук, тъй. HTML special част за код го махаш. Така. Тъй, махни една скоба, махни другата скоба. Тъй. Е, това цялото го копирай. Стоп. Копирай го това. Тъй, дай го горе. Ей, тук не шестират. Ctrl V. Така, add slashes. Това е същата историка. Добре, дай надолу. Така, сега вече тук е надолу, надолу, надолу. Дай още, още смело. Ей, тук те сега вече тия неща няма да ги има. Директно си извикам и нашата променлива MyJS Name. Дай само ехо MyJS Name. Сега разкарай други тия неща. 3-3-3. Алергия към PHP. Един от моите клиенти веднъж съм етап ще вика да не ми открият алергия към компютъра. Вие представяте ли си? Точка за питай, кажа си. Пускай. Тей, сега. Да. Проблема е, че кога че това ще го оправи. Аз се оказва такова нещо. Така. Проблема къде е в тия неща? Всяка наклонна черта води за себе си до друга наклонна черта, а пък оттам насетне всяка кавичка води до наклонна черта и общо те почват да растат експоненциално. Така, фиксаме го това нещо и ви давам почивка, спокойно дишайте. Така, дай си кода. Така, echo myjs name. Добре, дай нагоре, Джеси. Стоп, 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 не толкова. Ето тук е надолу, където имам тия MyJS Name. Ето го е, това не трябва. Така. Ей, там сега какво трябва да пиши? Ад слашес вече го имаме. Това го имаме и ни трябва да махни ги всички тия неща и напиши само MyJS Name, променливата тия. Mm-hmm. MyJS Name. А, дай сега какво се получава. Дай сен. Те си нормални да ги има. Така, дай си ата. Дай си кода. Така. Окей. Така. Обаче проблемът тук те беше точно с тия. Постоянно дето ги слага, дето слагаш ад слаш и така нататък. Така че тук е да използвам един стрип слаш за всеки случай. Ехо, е тук му дай стрип слаш. Стрип слашес. Така, скоба, затвори скобата. Точно така. Окей. Okay. Даже и работи. Йее! Айде време за почивка.